Здравейте, приятели! Често ми пишат защо не мога да отслабна колкото и да се опитвам. Ако ти си в тази ситуация, днес ще разберем защо килограмите понякога се лепят като супер лепило и как да излезем от този цикъл. Ще говорим за 5 основни причини, които спират отслабването и как да ги преодолеем. Няма магии, само реални неща, които работят. Първата грешка е класическа. Ям здравословно, значи ще отслабна. Но знаеш ли, ядки, авокадо, зехтин, всичко това е супер здравословно и супер калорично. Ако количеството е повече от това, което тялото ти изразходва, килограмите не тръгват надолу. Решение. Следи порциите си, използвай везна като ориентир. И запомни, калориите имат значение, дори да са здравословни. Второ. Малко движение през деня, въпреки тренировките. Много хора мислят, тренирам около час, значи съм активен. Но ако през останалото време седиш 8 часа на стол, ефектът е минимален. Тялото ни обича движение непрекъснато. Малки разходки, движение по стълбите вместо асансьор, леко разтягане. Това всъщност гори калории и засилва метаболизма. Съвет. Стреми се да ставаш на всеки час. Прави разходки 5-10 минути, дори просто около офиса или вкъщи. Номер 3. Нереалистични очаквания. Очакваш резултати за една седмица. Тялото не работи така. Килограмите не изчезват за 7 дни. Истинският прогрес идва от постоянство, а не от драстични диети или екстремни спортове. Съвет. Постави си реални цели. От половин до 1 кг на седмица е абсолютно нормално и здравословно. Номер 4. Липса на сън и стрес. Не е само храната и движението. Липсата на сън и постоянният стрес блокират отслабването. Хормоните кортизол и грелин се нарушават и това води до повече апетит и съхранение на мазнини. Съвет. Спи поне 7-8 часа и намери начин да се отпуснеш. Медитация, разходка, дори кратка почивка с любимата музика. 5. Пропускане на водата и микронутриентите. Много хора мислят, че водата е просто вода, но тялото ни бърка жаждата с чувството за глад. Съвет. Пий вода редовно и яж пълноценни храни с витамини и минерали. И не забравяй зеленчуци и плодове. Бонус съвет. И не на последно място. Следи прогреса с реални мерки, а не само чрез кантар. Обиколка на талията, бодибилдинг дневник, снимки. Всичко това ти дава ясна представа. И така, приятели, ако се чудите защо не можете да отслабнете, виж точка 1. Контрол на количествата, дори на здравословните храни. Точка 2. Движение през целия ден, а не само по време на тренировка. Точка 3. Реалистични очаквания и постоянство. Точка 4. Достатъчно сън и контрол на стреса. И точка 5. Хидратация и витамини. Ако започнеш да прилагаш тези 5 точки, резултатите ще дойдат. Не е магия, а е дисциплина с малки промени. Ако ти е харесало това видео, дай палец нагоре, абонирай се за още съвети за здраве и фитнес и сподели с приятели, които също се борят с килограмите. До следващия път, бъди постоянен и грижовен за тялото си.